Така, здравейте хора! Днес ще направим обещаното видео от мен, което беше дигаме Менди на 11 или 12 ранг, може би. Ще видим, зависи от времето. Така, само да вземем Менди. Ето я. И тя е 9. Ами, може би ще я дигнем на... не знам. Ще разберем. Ами, нека започваме и да видим как ще се справим. Тук имаме новият герой Лари, който излезе днес. Така че той може да е проблем. Но залагам се, че всичко ще бъде наред. Или поне би трябвало. Този Ханк. Обаче усещам, че този Лари ще бъде проблемен. Той е твърде опнат, хора. Особено това неговото фърляне, дето е много опнато. Кенди. Добре, убил го. Това е добре. Обаче кит на 9 ще бъде проблем. Вече е на 10. Аз съм само на една. Но паваръч. Така. Аз съм точно от тя на 12. Така, аз викам просто да бягам и да се спасявам. Ако я убием, аз съм трамвай, хора. Аз съм дед. И както видяхте, първата игра завършихме второ място. Да видим. 10 ранг Менди. Добре. Добре. Някой ме инвайтва. Дали да приема? Добре, ще ги включим в видео. Хайде. Нека и те станат известни. Ще им пишем едно ЗДР. И ще им кажа дори, че снимам видео. Защо пък да не? Така, те имат хубави скинчета. И да видим. Питат ме къде го снимам. Сега ще им кажа, че в YouTube. Сега най-вероятно ще ме питат, може ли да ни вкараш. Сега ще разберем. Как ми беше канала, хора? Някой помни ли? Сигурно никой. Просто аз нямам много абонати. Едва ли някой изобщо ми гледа видеята. Чакайте да им кажа, ще се видите във видео. Водите. Видите в видео. В видеото. Така. Дано се зарадват, че ще бъдат в видео. И да видим. Така. Да видим дали ще има проблем да бъде в видео. Извинявам се, че ще забавям клипа, вече стана 4 минути, но няма проблеми. Сега той уж се абонирва, обаче не да вреди и може би ще лефна.
Той май доста цъка с код, защото скин ще купите ми. Чакай, той май не е видял, че ще се видиш в видеото. Така. Така. Изгубихме малко време. Така. Той иска вече да цъкаме. И аз искам да цъкаме. Кой не иска да цъкаме? Който не иска да цъка игри, не е за моя канал. Все пак аз съм Smart Games. Просто по името на канала се личи, че това е за Games. Така че който не иска да цъка, не е за моят канал. Моля. Който не иска да цъка, просто да не ми влиза в канала и това е. Аз хора, които не цъкат, не искам в моят канал. Също да направя реклама на моите приятели. На техните канали. Единият е ShadowMech, а другият е TurtleBG. Така че моля, абонирайте се и за тях. Абонирайте се и за тях и да се подкрепяме. Така. Не знам защо, но това черното там отстрани преди го нямаше, сега го има. Всъщност имаше го преди, беше се оправило, сега пак го има и не ми харесва. Но аз нямам проблем с това. Този Dynamite ме поду. Ако този Едгар скочи на този джин, Смедет, не можа ли да издържиш? Какво искаш от мен, бе? Това, че ти не можеш да издържиш, съвсем мъненко не е мой проблем. Чакайте само аз да видя нещо на моят гром. Само нещо. Добре. Така. Нова игра, нов шанс. Ще ме таяме поду. Какъв ли ми беше шанса? Ами мога да кажа, че беше нулев. Нека видим колко време стана видеото. Имаме време. Не се безпокойте, ще дигнем Менди на обещаният ранг. Кога съм ви лъгал за нещо? Спазвам се обещанието за клипа, няма как да не се спази и другите обещания. Само... едната я убих. Другия ще го подуем.
Така, за сега подуваме хубаво. Хубаво. Тази се опита нещо. Вай, кит на 11 хора! Кит на 11! На 12 Микой кит! Умирай, мухал! Мухали досадни! Мухали досадни! Ами хора, не знам докъде ще успея да дигна Менди. Но това иска да се... Нека видим аз какво имам. Между другото, хора, скоро не съм дал реди, но започнахме. Между другото, 44-ти левел съм на паса. И скоро ще взема Legendary Star Drop-а. Така че очаквайте скоро Open на Legendary Star Drop. Така че очаквайте скоро. Защото мисля, когато видя, че съм близо до Legendary Star Drop-а, да направя видео как го отварям и какво съм направил преди да го отворя. Задължително. Това, ако не го покажем, ще е фатално. Той даде play again, но аз няма да дам play again. Защото ще искам да направим така. Сега. Започваме нататък. И така. След кратка пауза се завръщаме. И се завръщаме. Сега тук, тази там трябва да я убием. Добре, подухме я. Тя ще ми пусне мечка. Бечка. Сега изчаквам да ми се заради дългия шут. Да им бия шута. О, не. Холи. Не, бягай. Не. Те бяха твърди. Таните е твърде опната. Добре, no problem. Както виждате, скоро ще стигна ето това най-очакваното нещо, което аз най-много искам. И така нататък. Тук имаме White Crow, който е един от първите скинове на Crow, както и Phoenix Crow. Phoenix Crow преди беше май Gold Crow или Yellow Crow или Златния Crow, Gold Crow, не знам. Това само за малко. И сега, това и това. Макри се стига на майко, аз ще ги изхвърля, бе. Това е направо грозно, бе. Де. Стига ти, бе, хора. Идейте така. Така. Дано ми запази копите. Добре.
Той май има пас. Така. О, този е на 10. Добре. Добре. Има ли паса? Май има паса. Това малко паса. Чакайте. Не, май няма паса. Но ето този моя приятел има паса. Както и Phoenix Scroll, както видяхте от картинката, без да иска го гледам. Да, той цъка само на Phoenix. Той цъка само Phoenix Scroll. Не знам защо, но само Phoenix Scroll така. Нищо друго не цъка, само Phoenix Scroll. О, тук имаме 2 макса. Ма няма, защото като го видях, знам какво е за това. Ще опитам да поканя моят приятел. Той май ще левкам, че той май нещо. Няма да играе повече. Ще се опитам да поканя моят приятел. Нека види. Да, той. Така. Него всичките са му с скинчета хората. Той се опитва да са ти, обаче не се получи. Ето го. Аз го сега да играем. Само тук аз съм зарядно да хвърля, че не е добре работата с моята батерия. Така, вече съм готов за игра. Обаче аз викам да бягаме, защото е там Едгар и Перличко. И по-скоро аз викам да бягам. И просто нямаше как. И то е лесно. Но така, без да искам спрях видеото, ще играем без него. Той явно си мисли, че от една загубена игра всичко свършва. Но както и да е. Сега ще видим. Ето да видя само колко време е станало клипа, че... Так. Вот. Моя много тъпо се справи. Поне ще мина поне квеста с нея. Да се опитам ли пак да поканим? Не. Пак имаме Менди Кенди. Тя му е точно дума. Не, Честър.
Ами малко тимът не стана. И не се получи точно както трябваше. Но сега тази игра трябва да спечели първо място. Няма как. Ами май за това видео или 11 или на 10 ще си оставим Мендито и за другия път. Не, той е твърде много гадно ме причи. Продължаваме. Това може би ще е последна игра, поне си мина квеста. Не, айде на 24 минути спирам видеото, има още 3 минути. Ето, с този ще се сборим, ако го оцелим. Така. Още едно ударче. Добре, аз може би ще съм на 6 пауърапа. Обаче този може и да ми попречи да съм на... да ме накара да съм на 0, като ме убие. Така. Аз ви казах, че тази игра е печелим. Аз само да го оцеля един път, 2 пъти, 1 път. Аз ви казах, тази игра е печелим. Няма как. Така. Вече нямаме кое с Менди. Имаме с други. Обаче този клип е за Менди. Така че не може. Този клип е за Менди, която вече е на 12. Аз обещах поне на 12 да я дигнем. Така че има още една минутка. Още една минутка и спирам видеото. Аз според мен доста добра игра си направихме. И това май ще е последната игра за това видео. Да, май ще е последната игричка. Но не е проблем. Но този Мико ме дразни. Дайте поне това съндъче да се щупа. Сега той няма да ме оставя да се щупи едно съндъче. Добре, оставим. Не. Ей, той е Мико. О, не. О, не, той ме прецака. Еми, хора, аз мисля нашето видео да бъде до тук и айде, чао.